Здравейте! В днешното видео ще ви покажа нещо много готино. И то е как да си направим сами блестящ спрей за лице или тяло. Сигурна съм, че сте виждали такива спрейове, които изглеждат много красиво, както върху грима, така и върху тялото. Повечето от тях обаче са доста скъпи и затова в днешното видео ще си направим сами такъв спрей и ще видите, че излиза много по-евтино и в същото време е много лесно да се направи. За целта са ни необходими, разбира се, някаква празна спрей бутилка, някакви пигменти, хайлайтър или сенки за очи, които можете с шпатулка или нощче да направите на прах. Най-лесно е с прахообразни продукти, като сенки и хайлайтър, но ако нямате такива, лесно можете с помощта на нощче или шпатулка да си изтържете повърхността на някои сенки, хайлайтъри, бронзанти и неща, които блестят и мислите, че са подходящи цветове за вас. Можете да смесите няколко цвята или да използвате само един. Освен тях ви трябва филтрирана вода или бутилирана вода. И най-важната съставка е глицеринът. Той ще спомага за това блестящите частици да останат върху кожата ви и да не отлетят след като водата изсъхне. И също така глицеринът е познат като полезна съставка за кожата, тъй като я хидратира и подхранва, което е още един плюс и във всяка аптека го има. Сега ще ви покажа как аз направих моят спрей. Пропорцията е 3 части вода към 1 част глицерин. Аз използвам чайна лъжичка, за да си измервам по-лесно. И по този начин си запълвам около половината бутилка. Не искате да я запълвате догоре, защото когато си сложите и пигментите вътре, трудно ще можете да разбъркате смеса. Когато сте готови с тази стъпка, ви предлагам предварително да си сгънете един лист хартия и след това в центърът на листа да започнете да изсипвате пигментите и хайлайтерите, които искате да използвате. Съвсем спокойно, с помощта на шпатулка, можете да си натрошите цвят от някоя палитра и да си го добавите към смеса. След като сте готови, разбъркайте всичко заедно. Готови сте да сгънете листа на две и да започнете да изсипвате прахообразните продукти при течните, които са вече в бутилката. Ако имате някаква малка фунийка, ще ви е по-лесно да използвате нея, но и без фунийка се получава, просто трябва да сте малко по-внимателни. След като изсипя всички пигменти, поставям и капачката и разбърквам. Видяхте колко лесно се получава, това е абсолютно всичко, което трябва да направите. И накрая се наслаждавате на красив блестящ спрей, който сами сте си направили. Можете да видите колко красива и подхранена изглежда кожата след като го нанесете, а на слънчева светлина изглежда още по-добре. Afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Това беше завършеният ми продукт. Аз си направих доста малка разфасовка, защото понеже имаме толкова малко съставки и никакви добавени изкуствени неща, както има в повечето спрейове, които си купуваме от магазините. И ако си го направите по-голям и не го изхабите бързо, е възможно да се развали. Затова е по-добре да си правите по-малки количества, да си ги изхабявате и след това да си правите нови и свежи миксове. Спреят може да се използва както под грима за основа, така и над него за освежаване и както вече споменах по тялото, за да придаде един нежен блясък. Друго нещо, което можете да опитате и което аз също много искам да опитам, да си направите същият спрей, само че без пигментите вътре, т.е. само водата и глицеринът. И това ще бъде като дубликат на така известният спрей на MAC Fix Plus, който е чудесен като основа на грима, както и за завършващ продукт. Така че ако не обичате блясъка и искате само спреят, определено можете да опитате да си го направите. Надявам се това видео да ви е допаднало. На мен определено много ми допадна крайният продукт и се радвам, че успях да го направя сама и че ми излезе толкова изгодно. Ако видеото ви е харесало, моля да го харесате и да се абонирате за каналът ми, ако искате да виждате още видеа от мен.
Благодаря ви, че гледахте и до скоро! Just like the street lights lit this time like a fire.